Всичко започва с предварително подготвен терен. Място, избрано за вашия бъдещ дом сред природата. Сгънатата сглобяема къща пристига компактно опакована в стандартен 20-футов контейнер. Необходима е само една доставка до избраното място. След поставяне на контейнера започва процесът на разгъване. Бързо, организирано и без сложен монтаж на място. Първият елемент се разгъва, левият покривен панел заема своето положение. Двама работници повдигат панела и го фиксират временно, докато останалите елементи бъдат разгънати. Следва подовият панел. Той е един от най-тежките елементи и затова 5 работници го позиционират внимателно на земята. Лявата странична стена се разгъва лесно благодарение на пантирани връзки. След изправянето си тя стабилизира покривния панел и премахва нуждата от временните опори. Предната лява стена се позиционира отвътре само с едно движение. Следва десният покривен панел. Той се разгъва и временно се фиксира до завършване на конструкцията. Десният подов панел се поставя на място с помощта на 5 работници за безопасно и точно позициониране. Дясната странична стена се изправя и застава на своето място, като допълнително подпира покривната конструкция. Предната дясна стена се разгъва отвътре и оформя предната част на къщата. Последните панели, задните стени, се разгъват и завършват цялостната форма на къщата. И готово! От сгънат контейнер до напълно разгъната конструкция. Необходими са само 4-5 работници и около 30 минути за основното разгъване. Това видео показва само скоростта на разгъване. За всички останали предимства на нашите сгъваеми сглобяеми къщи, следете следващите ни видеоклипове и посетете нашия сайт.